Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще ви разкажа 24 факта за Еквадор. Така че ако ви харесва видеото, може да го лайкнете и да се абонирате за канала. Също така да напишете коментар за какви други държави да правя факти. Но сега е време да започваме. Еквадор има площ от 283 561 квадратни километра и се намира в северо-западната част на Южна Америка. Граничи с Колумбия на север, с Перу на изток и юг и с Тихия океан на запад. Тя е една от двете страни в Южна Америка заедно с Чили, които нямат обща граница с Бразилия. Републиката също така включва Галапаговските острови, които се намират на 1000 км от континента. Еквадор се намира от двете страни на екватора, откъдето произлиза и нейното име. Знаете ли, че Еквадор е единствената страна в света, кръстена на географска характеристика на екватора? Столицата е град Кито с площ около 290 квадратни километра и с население от 1 978 376 жители. Знаете ли, че Кито е най-високо разположената столица в света? Населението на Еквадор е съставено от много и различни етноси. Най-голямата част от населението е 55% заема етническата група местизо, потомци на испански колонизатори и местни индианци. Първите в света обекти на ЮНЕСКО се намират точно в Еквадор. Обработваемите площи там са 10% от територията на страната. В държавата също така се отглеждат банани, кафе, какао и картофи. Най-големият град в страната не е столицата Кито, а е Гуаякил в провинция Гуаяс. Вулканът Котопакси, разположен на юг от Кито, е един от най-активните вулкани в света. Също така той е един от най-високите вулкани, които са активни до днес. Еквадор е разделен на 24 провинции, а провинциите съставляват 199 кантона. Въпреки че страната не е голяма по площ, има голямо климатично разнообразие, определено от надморската височина. Знаете ли, че Еквадор е известен като световната столица на орхидеите? В страната се отглеждат над 4000 от тези красиви цветя. Знаете ли, че в Еквадор има паметник посветен на екватора, но той е само един. Тук до мене го виждате. Официалното име на Еквадор буквално означава Република на екватора. Знаете ли, че емблематичната панамска шапка идва точно от тази държава – Еквадор? В Еквадор шоколадът има много дълга история. Еквадор няма собствена валута и там се използват американски долар. Знаете ли, че от 2000-та година там щатския долар е официалната валута в Еквадор? Един от президентите на Еквадор е отстранен от власт, защото официално е обявен за умствено изостанал. Това е единственият подобен случай в световната практика. За разлика от повечето топли държави там, в Еквадор няма нито тайфуни, нито урагани, но там земетресенията не са рядкост. Еквадор е дом на повече от 1600 вида птици, което я прави една от най-богатите на птици държави в света.
И това беше последният факт, така че, ако ви е харесало видеото, може да го лайкнете и да се абонирате за канала Скамбанка. Също така да коментирате някакви коментари и да кажете за какво друго още да правя факти, за какви страни, няма значение какво предлагайте. Също така предлагайте игри, защото аз не знам на какви игри да игра. Играл съм Brawl Stars и Triviador. Това е, така че, ако ви е харесало видеото, казах, а от мене, чао!